Днес е светла сряда, третия ден от светлата седмица след Великден. На този ден се почита свети Йоан Богослов, един от любимите ученици на Исус Христос, който бил най-близко до Богочовека в Гецеманската градина, на Тайната вечеря, а също така и на Разпятието Христово. Свети Йоан пръв повярвал във Възкресението на Христос. След Възкресението си Господ се явявал много пъти на своите ученици. Отново пръв Йоан го познал. На Петдесетница заедно с апостолите Йоан получил благодатни дарове на Пресветния дух. От тогава проповядвал усърдно Евангелието и обръщал езичници към Христовата вяра.